Танцът е магия и универсално изразно средство. Съчетанието на музика и движение винаги завладява зрителите, особено когато на сцената се представят деца. Годишният концерт на Фламинго обикновенно е зареден с много емоции и положителна енергия. Родители, близки, приятели, учители, всички те съпровождаха танцуващите с възторг, още повече, че някои от най-малките за първи път се изявяват пред публика. Сега съм облечена така, защото ще танцувам. Спортни танци. На мен ми харесва да танцувам, защото е забавно. Танцувам по принцип от първи клас. Защо танцувам? Ами, може би това е моят смисъл на живот и това ме кара да се чувствам добре. Това означава ли, че като станеш още по-голяма, ще продължаваш да се занимаваш с танц? Да, задължително. Най-хубавият момент е, когато танца приключи, когато видя усмихните лица на публиката. Кофти моментите, може би, когато се изпъна и падна или някой падне върху мен, нещо такова. Случва се. Танците ми харесват, те са за развлечение, помагат ти да намериш нови приятели, да се изявяваш на сцена, да нямаш сценична треска. Целта на концерта е децата да усетят магията на голямата сцена и да преодолеят притеснението си да танцуват пред публика. Повече от 800 момичета и момчета се представиха в различни стилове – от модерен балет до класически. От години Цветелин Ненов развива сериозна тренировъчна дейност. Принципно за себе си се старая всяка година да бъде спектакъла максимално по-различен от предни години. Посланието ви? Посланието ми е младите надежди, младите деца, младото поколение да се занимава максимално с спорт, с изкуство, с всичко, което може да ги обогатява като личности. Богата е жанровата палитра на клубните обучения, които предлага Фламинго. Най-важната цел си остава да научат подрастващите, че движението и спорта са не само полезни, но и приятни.